Това вече стана. Скъпи приятели, радвам се, че тук е заместник-председателя на Съюза на българските художници Димитър Грозданов. Не, трябва да става. Не става, не става. Няма да става. Той беше куратор на предишното издание и за съжаление не можахме да го направим напълно. И много съжалявам, защото ние много го уважаваме него от десетки години, но както и да е. Той е младо момче, но... Имаме време, да, имаме време. Да. Имаме за следващите. Да. Някой мисля, че също беше казал в реда на тези, така тръгнаха май нещата, спекулации. Някой казваше, че в август в изкуството не участват варненски художници. Просто те били изолирани, игнорирани, да. Но това не е вярно. И то не е вярно от самото начало на Биеналето август в изкуството, защото според статистиките 40% от участниците са варненски художници. Понякога дори са били и повече, а това не се случва в нито един форум международен да участват толкова голям процент художници от града домакин, дори от града държава няма такова участие. Не се позволява такова участие. Дори си спомням един интересен случай. Куратора на Истанбулското биенале от първите издания, той е трябвало да включи също турски художници, те са искали повече да участват, той е мислил много и не е включил много турски участници, след което е бил намразен от турските художници и е бил и е бил принуден да се изсели в Париж.